Добър вечер, уважаеми зрители на шоуто на Слави. Честита нова година. Честит 1 януари и честит 1 Махмурлук за тази година. Тук се радвам да ви видя. Ще ви простите, но сега ще ви прочета една обява от моя приятел Георги Милчев, Прякор Годжи, който иска бизнеса му да тръгне ударно тази година. Обявата е от дата 1 януари е следната. Даже аз няма да ви я прочета, ще ви я кажа, защото я знам. Тя изглежда така. Продаваме елха изгодно. Обикновен човек си прави равносметка в края на годината. Но на нова година имах толкова работа, че не успях да си направя равносметка, уважаеми зрители. Затова днес, като хвърлих поглед на старата година, установих, че са се случили много неща извън кадър, за които вие дори не знаете и не подозирате. И сега ще ви споделя и още нещо. Моите колеги винаги ме лъжат, че извън ефир камерите не работят. Долни лъжци. Не само са работили камерите, ами са записвали това, което се случва в студиото. Подозирам, че се опитат да ме изнудват с тия записи. Затова ще приложа старата военна тактика. Най-добрата защита е нападението. Лао Цзъ или Конфуций, или старши лейтенант Георгиев от моето поделение. Някой от тия хора е автор на тая мисъл и ще излъча първи тези невидими, невидели по-точно бял свят кадри на връх 1 януари. Много често съм несправедливо обвинявал на сценаристите, че не разказвам вицове. Това не е вярно, разказвам ги, но извън предаването. Ей, много хубав виц, много стар. Един влиза. Сещам се сега. Един влиза да пика в кенефа и гледа една табела от срещрено, която пише погледи наляво. Поглежда наляво табела, пише погледи надясно. Поглежда надясно, пише табела, погледи нагоре. Поглежда нагоре табела, погледи надолу. Поглеждаш долу, долу пише ай пи***, бе, какво се оглеждаш? Размазваш вид. Някаква се обува по дънки и казва на мъжа си, не ти ли се струва малко напълняла с тия дънки, така като ме гледаш? Той казва, истината ли искаш да ти кажа? Тя казва, да, кажи ми истината. Вчера спах с сестра ти, казал той. Това беше един мой анонс от преди една седмица. Лъжеш. Питай ги. Извинявай, помниш този виц? Дето двама си говорят, един казва, а бе, какво ще направиш, представи си, че изведнъж в гората ходиш, срещнеш мечка. Он казва, ми се скрие зад някое дърво. Така, добре, представи си, че са на поляна. Георги, да, слушай ме. Слушам. И няма дървета. Какво ще направиш? Ми се скрие зад някой храст, казал той. Да. Добре, бе, представи си, че на поляна обаче няма храсти. Той казал, ми се скрие в някоя дупка. Он казва, добре, представи си, че няма дупки. Да. Тогава, добре, ти намели си приятели на мечката, аз не мога разбера. Стих се да кажа този дето малкото момиче си казал на баща си, тате ще дойдеш мазе между вечера от детската градина. Той казва, да вземе мъжът и аз какво ще взема. Викам си, няма да го казвам по телевизията. Една розова гора, сини розови дървета, престани. Ой, Иван, имаш ли то сини розови дървета, при едни розови храсти, на една розова поляна, върху една розова трева, до един розов храст. Седяло едно зелено човече, което си казало, му стара, май не съм от тая приказка. Кажи сега. Престани бе, не се чеши, че ти си показва цялото шкембе, бе. Между другото, като гледам Цветелина Гракич, тя от Босна, аз не знам вичове за босници, но знам за черногорци. Цветелина, не знам дали знаеш вицове за черногорци. Черногорци се водят най-мързеливите там от бившата Югославия. И един седи и си лови риба. И фанал златната рибка. И тя казва, ще изпълнят три желания. Той казва, о, така ма мързи. Ще ми изпълняваш три желания. Ай, е фърлил в реката. Ай, разкари се от тук, отиви си. Той казва, чакай сега. Ние си имаме план. Всяка златна рибка, като я хване той, който я хване, трябва да му изпълняваме три желания. Той казва, още, дори ма мързи да мисля. И още искам веднага да се разкараш от тук. Нищо не ме интересува. Тя казва, глед са, ако се прибера и Нептун ме сгепи, просто ще ме побъркат. Разбираш, заради мен измисли там някои три желания. Ти изпълна и да се свършва с тази мъка. Той казва, добре. Дай един кон. Хоп, един кон. Качи ме на него. Хоп, качи на него. Сложи ми една жаба на рамото. Праса една жаба на рамото. Така е, беге. Тя казва, чакай сега. Само от любопитство, моля се. Разбирам. Кон мързита да ходиш, затова с кон.
После мързите, а се качиш, аз те качих. Ма тая жаба на работа за какво е? Той каза, е, кой ще вика на коня? Дай за оптимиста и песимиста, дед минали покрай едно гробище. И песимиста каза, е, тук толкова гробове, тук разбираш, ужасно, знаеш какво са натъжава, много ми е кофтите. А оптимиста каза, що бе, па виж колко плюсове има. Сега ще ви разкажа един вид вътре в шоуто, който е... Това е голям хумор. На 31 декември миналата година, т.е. вчера, моя колега Евгений Йотов, по прякор дядото, е смесил коняк Наполеон с водка Кутузов и сега в главата му е Бородинската битка. А сега ще ви разкажа новогодишните пътила на един любител на гурмето. В яденето той разбира гурмето, като отидеш да се нагурмиш едно лово, то този човек решил на нова година да си спретне новогодишна трапеза, така каквато описана в един френски кулинарен сайт. Той френски не знаел, обаче гледал картинки и всичко му харесало. Затова влязал в кварталния супермаркет и казал, имате ли сирене Рокфор? Продавачката, която цял ден зареждала сирене само от мандрата в Русокастро, го погледнала и попитала, какво е това Рокфор, бе? Едно такова френско му клясало. Ми сирене Рокфор нямаме, но имаме малко салам Рокфор, две скумри Рокфор и едно кило кренвирши Рокфор. Вижте кой е този човек. Иване, да. Какво правиш сега? Ма що не пя Боцко? Нали беше излязвал Боцко? Стига с тоя бачка, бе, нали ти тезе? Боцкото е Боцко! Не, ял цял ден, как ще пее сега? Ти какво яде днеска? Имаше такова, имаше картофи в... Ядах и задах доста от на картофите. Някои от операторите бяха гладни, ама аз се направих, че не знам нищо. Това е мъжкият вариант на Преслава и Галена. Коя е Галена, бе, Гъмза? Ето я. Аз продължавам да правя дуети с нея. Не си приличам много с Галена, ама... Приличаш. В Иване! Да. Иване! Да? Служи си един колан, защото ти падат дънките. Отслабнал е. Затова ли ти падат? Да. Защото си отслабнал? Защото съм отслабнал и гладувам сега. Какво? Не ядеш ли сега? Ти бъде да не получиш хипогликемичен шок. От рязкото отслабване. Получавам анорексия последно време. И сега постя преди Велик ден. Кво ядеш сам? Само марули и лапът. Марули и лапът? Да, зелена храна. И куприва? И куприва, сварена, защото иначе ще ме обрине езика. Те дънки по принцип са еластични. Да. Но в случая виж как му стоят. Между другото... Живееш под голям стрес. Колегите от охраната намериха най-големия колан, който е 1,40 м, вече по-голям няма от тоя. Иване, ти между другото, къде беше на Велик ден? Значи на Велик ден бях в къщи. Да. Каква беше, така да се каже, празничната трапеза? Ами нямаше празнична трапеза, защото аз съм на диета. Каква диета? На зърнена диета съм. Сега си на зърнена диета. Ям каквото зърна. Основно изкарах на пресен лук, марули, репички. Това е. Без олио и чесън пресен. Добре, Иване, защо когато се наложи по телевизията се съблечеш, въпреки че имаш огромно шкембет и се съблечевен? Не. Между другото съм ослабнал съвсем малко. Аз усещам по дрехите. Дрехите са най-правилното мерило за телесното състояние на човек. При тебе как е? Ми организъм не така се чувства. Много съм така олекотен. Чувства се олекотен? Да, имам чувство, че направо летя. Летиш? Да, това е виж само с 300 грама, като съм свалил. И ако... Значи, ако сваля 3 кг, представяш ли си? А ти сигурно ще хвъркнеш наистина. Днеска Георги ме видя, не можа да ме познае дали съм аз на работа, като дойда. Нали? Помниш как се учи? Бре, ти сега колко си? 130 ли си? Колко си? Нямам в момента никаква реална представа, защото кантара, не знаеш, че отчита до 120. Аз като се кача... Той превърта, да. Превърта и там превърта, вече не знам ти не знаеш там в диапазона дали колко мери си. Вярно. Яде ли агнешко ти по празниците? Агнешко не гледам, аз агнешко нямам, защото ми мирише. Гледам го само така, като му се радвам отстрани. Радваш му се отстрани. Да. Ако ти не си в състояние, аз съм между другото, съм свидетел, ти си готов да издеш едно агне и така не, как агнешкото ми мирише, не мога да имам такива работи. Мириш, ти я изпея нещо за секс. Нещо за агнешкото искам не да за агнешко, искам. Не за агнешко, напрете ме една песен за агнешкото. Коя е за агнешко, бе? Агнешки главички яде ли между другото ти? Аз не можеш, ям агнешки главички, учи значи, мозък. Шкембенци, навито с агнешко червце. Намазано с масълце и запечено отгоре малко червен пипер. Айде, де! Пей за секс!
Сега с този секс. Е, как сега с този секс, бе? Ако няма секс, няма да има живот. Аз едва ми дишам, оде и зарах един сладолет, голям долу ми купиха. Балета ми подариха сладолет. Стига, бе. Не, сериозно. И че, що ядеш ти само, когато ти подарят и визираш? Да ми изберат. Добре, бе, ти не чувстваш, че това е някаква твоя слабост да се тъпчеш така? Не, не се тъпче. Ами как се тъпче? Нали сме тук между предаванията си, почиваме, мислим. Какво мислиш пъти между предаванията, бе? Аз тренирам с балета, нали ми давате едно килимче, правя коремни преси, ставам и което е да те ми давате на мен. Ти дори една коремна преса не можеш да направиш. Мога ще да ти покажа. Коремна преса? Да. И я легни и ми покажи. Обаче съм, доктора ми казва, поне 30 минути след ядене да не правя такива работи, защото може да се получи приплитане на червата. И преди да се разделим за много кратко, искам да ви споделя какъв разговор ми се случи, когато се запознахме с една девойка в скайпа. Аз написах, къс се казваш, пръхчеватар ти ръхваш наваяна. И аз си викам, ти сега си удари главата в клавиатурата или наистина има такова име. А сега вече, както ви казах, се разделим само за малко. Продължавам с още една водища история, уважаеми зрители, но този път от Родопите, в центъра на село Бостина, на първия мост. Киха ми се. Успях да го контролирам. Задавате ли си въпрос, уважаеми зрители, че никога не съм кихал по време на предаване? Не съм и хълцал, това е, защото мога да се контролирам. Казвам, може би това от снощи, не знам. Така, се притеснявайте, ще продължа с новогодишната история, но този път от Родопите в центъра на село Бостина, на първия мост. Точно, като кажа Бостина и почва пак да ми се киха. Точно до дарака на Стоил Попа сидели две млади влюбени души. И докато в читалището на селото Валя Балканска пеела към космоса и се обяснявала на извънземните в любов с песента «Излъл е Делю Айдутин», момичето посочило с ръка нагоре и казало, извиняйте, момчето посочило с ръка нагоре и казало, скъпа, виж, падаща звезда, пожелай си нещо. Момичето погледнало нагоре и казало с нежен глас, о, скъпи, колко си романтичен, пожелавам си тая година да се оженим. А младежа казал, а, я виж каква е интересна звезда, тръгна наобратно. Между другото, като стана дума за Родопите, там тази новогодишна нощ ще остане незабравима, защото точно в 12 часа на 31 декември под пинерите късоглед Кайдар Бай Иван 2 часа свири на живо яре. Ако си мисли, че ви разказвам някакви вицове, това не е верно, това са истински истории от живия живот. Никой не ще да играе, ние свирим на сватба и започнахме да пеем за смъртта. Голема радост беше. Да, и станаха всички така сини запалки. Те какво правят хората? Това е абсолютна истина. Как може да съм такъв идиот? Аз съм виновен. Хората не щат да танцуват, не знам, така ли, о, и за смъртта. Да, и страхотно, много емоционална сватба, много голямо заболение. Лъжа ли, кажи, забавление ли? Не, даже си спомням на кой беше сватбата. Кой беше на сватбата? На кой беше сватбата? Е, сега чат такива неща да не издаваме. Когато идея, весело му е било. С тази смърт, как сме го оженили. Тази песен щупи обаче тогава. А? Щупи с тази песен. С тази песен? Аз винаги щупвам, нали знаеш? Това е като пяхме в едно миньорско селище, пяхме, когато излезе песента, ще ти скъсам г***а. И като изпях за първ път, ще ти скъсам г***а, и миньорите така ме изгледаха, че веднага започнах да пея, ще ти скъсам носа. Искам да поздравите баба Иванка, примерно Иванка. Те казват, разбира се, баба Иванка на колко години стане? Стана баба Иванка на 80 години. Браво на 80 и колко на 80? Супер! Ще я поздравим, я поздравиха с песента оборотна си. Браво! Ни беше на гости Доминик Пърсел, той от бягство от затвора. Да, знам го и. И след това вика, дай ходим да вечеряме, отиваме вечеряме. Много симпатичен мъж, наистина много готин. Аз въобще много харесах, много филми съм гледал. Игра там в тоя Блейд, игра там някакъв вампир. Много готин пич. Той е роден в такова Шотландия, е живял в Австралия, вика и се разпикава много с бавно стане. Той вика, добре, вика, на кого се смеете вие българите? Човека не е излизал така. Не знам, вижда, че аз тук разправям някакви смешки. Кажи ми, вика, три български вица. И аз викам, ще ти кажа три. Казах му три, не можа да ги разбереш. Ще ти кажа, кои три вицове ми казах. Първо му казах, той е дето момченце отишло с баща си на баня, подхлъзнал с фаналца на баща си за работа и баща му казал, видя, бе, ако беше майка, ще се прибиеш. Той не знае какво ходиш на обществена баня, тъй къде там нямат обществени бани. После му казах за оная, дето отишла в
аптеката е казала, имате ли презерватив вкус на ягода, она е казала, имаме аптекарката. А презерватив вкус на лимон, така е, презерватив вкус на лимон. А презерватив с вкус, да, грейпфрут имате, она е казала, моето момиче, ти свиш, а правиш ли компот, чавариш? То не знае кой е компот. Каже това за Лили Иванова, дето от мотора, дето карала мотор, това е много яко. Тя затова не се обиди, бе, това беше по време на хъшове. Тя имаше тогава Чочо Влаоски, лека му пръст, той почина, той тогава беше с нея, те бяха, заедно ходеха да пеят и имаше нова визия, рокерска. И ние измислиха, тия деца хилат отзад, измислиха един вид, аз го казах тогава по телевизията и тя от тогава не ми говори. Вица беше, че всъщност тя с новия си имидж, с каска, с мотор, я спрял някакво ченге там преди Пловдив и каза, още като ви видях майна и веднага разбрах, 150, тя каза, чапа 150, просто каската малко ме застарява. От тогава не ми говори. Веднъж я виждахме, вие си спомняте на един на една бензиностанция, някъде бях ходили на участие с автобус и аз стоих, казах, госпожа Иванова, с огромно респект и уважение, ние ви уважаваме като певица. Всичко са просто шеги. Въобще не му отбеляза. Просто все едно не бях там. Бях на Хамлет, баща му, призрак, никой няма. Въобще не ме видя. Цецо ме подготвили хуморесък. С Цецо? Да. Цецо не е известен с своите хуморески. Айде да видиме. Айде на бас на 500 лева. Аз съм известен с други работи. Значи имаш един музикант Пешо Добрев. Познаваш ли го от Плевен? Да. Той, за съжаление, е на друго място. Той имаше една стойка. Имаше една стойка, той почина. Де, обаче сега Цецо ще покрива. Това ли е смешното, че Пешо Добрев е починал? Той пееше песа ме мучо, като имаше една стойка с стойка за чаша и пепълник. И сега Цецо ще покажа как пееше песа ме мучо. Бесаме мучо, доноси куера ста ноче ла руче мабел. Пуши човек и пие. Так, так. 500 лева. Ще ги рискуваме ли? Това е истина. Имаме ли... Ти спе една песен на шведски. Това за 1500 лева. Глей сега. Norioser jag till Sördesvann, till Valsolistan. Alltså, Vek, skupi prijatelji, v ena kvartira na ulica Car Simeon 95. Това се намира до пазара Кирков. Живеех с още трима души. Това беше, когато бях студент, първи курс консерваторията. С трима души студенти, един в лесотехническия и двама май в лесотехническия, бяха в други университети учих, само аз бях музикант. И не знаем защо ни се запушваше туалетната. Като казвам запушваше се много сериозно. Два пъти аз се отпушвах. На третия път казах, ще ви таковам в такова, няма да ви отпушвам повече туалетната и спряхме да ходим до туалетна в нашата туалетна. Значи по малка нужда е добре, може да ходим в банята, всички бяхме снайперисти, там има канал, нали, може да целиш. Но по голяма нужда нещата ставаха доста сложни. В кутии от обувки, в кофички от кисело мляко и всякакви други неща. И най-вече в съседните заведения, тъй като аз не мога ходя по голяма нужда в кофичка от кисело мляко. И още ми се струва изключително неприемливо да извършам това действие. Там ходи близките кръчми, но там спряха да ни пускат. И най-близки обществен кенеф беше на пазара Кирков, който е, да ви кажа, вие не знаете как изглежда туалетната на пазара Кирков и никога не бива да научавате. Особено по социалистическо време. Това не е туалетна, това е няма описание за него. Там не бива да се ходи. Това е най-отвратителното място, на което мога да отидеш. По-хубаво да рискуваш и да ходиш некъде къде чтафана, че да изложиш, отколкото тази туалетна. Но аз, тъй като съм възпитан, не може да ходих тази туалетна. Зимата е, аз свирих. А лошото е, че тогава бехме много бедни и аз се хранех много с люти чушки. Да ви кажа, проблема на люти чушки, освен че лютът е, че когато се доходи до туалетна, това тръгва като асансьор. Все едно натискаш копче. Значи натиснеш ли копчето, имаш 2 минути, не си ли намерял край? Значи гаранция, не знам какво се образува, как ферментира и какво се случва тук, но натискаш копчето, то тръгва и ти си пълен аут след 2 минути. Значи брой ги, това е като бомба с закъснител. Доходилица 2 минути. Няма стискане, няма да се напрегнеш, няма нищо няма. Аз свира в хола, който нямаше парно там,
свира, усещам това нещо и първата ми мисъл да идва до моя съсед Лучко, който живеше на горния етаж. И той знаеше, че хода там, но не можеше да ме спре, защото аз бях много агресивен в такова състояние. Звъмам на Лъчко, Лъчко го няма. Искам да отбележа само, че аз съм по джапанки бос. Навънка са минусови температури, защото е много студено. И съм с един анцук, който го бях купил, шиеха го на ишлеме в предприятието с Плевен. Силонов анцук, на ишлеме, аз съм с връзки такъв. И аз решавам, че трябва да ходя до пазара Кирков, но пазара Кирков е на около 200 метра, навънка е студено, аз съм по джапанки. Представете си, хората им е много студено. Загърнали са, аз съм гол, бос по джапанки и ми е много жега. И хода ето така, хода и спра. За да го стисна, иначе край. Хода и спра. Изглеждах на хората много странно как хода по джапанки, бос и спирам от време на време. Но в крайна сметка, всеки хора има там около пазара Кирков. Те ме приеха за относително нормален или за някакъв ненормален, който е тръгнал на някъде. Стигнах до Кенефа след много усилия. Значи 2 минути бос по джапанки, взех това разстояние, стигнах до Кенефа. 6 чакат на опашка. Представете си как съм казал, с какво изречение, изражение по-точно. Зловещо съм казал, аз съм пръв. След като те съгласиха веднага, казаха, ти си пръв. А вътре някакъв издава звуци. И аз го чакам и казвам, излизай! Излизай! Човека се стресна, излезе. Аз влязох, стигнах най-после. Стигнах. Влязах, дръпнах връзките и те се завързаха на възел. Първата ми мисъл беше да го цепна така. Но съсетих, че отдолу съм с долни гащи и нищо няма да стане. А пусто и върло съм музикант и нямам никакви ногти и трябва да развържа тия такива силонови, найлонови връзки. И си викам, ще се справиш. И тук е въпроса, справи ли се? Е, няма ти кажа. Уважаеми зрители, подозирам, че на 21 декември се е правил много секс, като за последно. Но по мое време не беше така, по мое време правихме секс, само когато родителите отиваха на село околът прасето. Това сега ще ви разкажа една съвременна история, която изпълва моите набори с носталгия. След нова година момче и момиче, гаджета, решили да продължат празнуването в апартамента на момчето, защото техните ги нямало. Те влезли в апартамента и на път за спалнето момичето забелязало, че на масичката в хола има скъпи дамски цигари. О-хо! Майка ти е минала на скъпи цигари, отбелязало момичето. Момчето казало, по-скоро татко е минал на качествени проститутки. Сега ще спееш една песен? Не, дей, нека виж Боцко колко щеш да пее. Той вече се прибра, сега си ти. Вземеш да забиеш едно парче за секс. А, не. Кой ходи с нашийник чисто гол с това шкембе по телевизията пред камерите? Кой те вързал ная там фетишистката румънската на тук се разхождаш? Много възпитано момиче. Възпитано момиче. Впечатление ме направи. Не е вярно. Да. Много интелигентна, говорихме си за физични реакции. А ти секс като правиш, звяр ли си? Това много отдавна не се е случвало с мене. Бре, как прави не са, секс? 2012-та ли сме? 2012-та сме, тая година свършваме. Да. Ти, я кажи, дебел мъж, как прави секс? Аз не мога да разбера. Някои пози са ти чужди. Значи лягам и заспивам директно. Зависи колко съм хапнал преди това. Добре, няма ли? Колкото да мръчка, да мъбутат, аз се настискам очите и... Бре, да не, да, само да кажа, понеже ние живеем заедно и така, колко път смири по концерти, по турета, ти хъркаш като прасе, когато го колят. Ти толкова хъркаш. Аз? Не. Питай ти... Евгений Йотов да видиш. Той как? Спана последното турне с мен. Евгений Йотов? Вижда самолета по-малко бръмчи от теб. Той нали кара курсове за пилот. Искам да пееш като секс символ и да танцуваш като секс символ. Сега така съм санел, хич не ми се танцува. Няма, не ме интересува това въобще. Искам да пееш като секс символ, да танцуваш като секс символ и да изглеждаш като секс символ. Ти си нашия Аполон, ти си нашият... Ще я кажа Афродита, а не си Афродита. Готови ли сте да забием едно... Колко останаха от предаването, сега ще им развалим впечатлението. Чакай, аз разказах 3 истории и въобще не се справих. Ти искам сега да...
Ако и актьорите не забият жестоко, но се издъним. Краси! Аре, няма ги още, бе. Давай, почвай да пееш секс. Искам да пееш за секс. Между другото, днеска слагах зелето. Шефа, правил салата и са порезал. В бидоне... Зели. А защо слагаш зеле въобще, бе? Да не си некъв... Това е традиция българска, бе, господин Трифонов. Ние сме българи. Слагаш зеле. Слагам зеле, кочан, царев, съм сложил отива... един хрян. Ще не ти отива на сексуалния имидж. Gangnam Style. Gangnam Style. Op, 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 op. Opa Gangnam Style. Gangnam Style. Op, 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 op. Opa Gangnam Style. Уважаеми зрители, минаха няколко часа от идването новата година, затова аз съм засипан с необичайни истории от новогодишната нощ. Първата история идва от пресцентъра на СДВР. Пресцентъра съобщава, че малко преди 12 часа на 31 декември се е провел следния разговор в едно българско семейство. Мамо, мамо, хата гори! Не гори, бе, сияе! 5 минути по-късно. Мамо, мамо, и пердета сияят! Втората история дойде от българските туристи, празнували годишните празници в Лондон. Те откриха каква е разликата между София и Лондон. Разликата е 40 години. Третата история от Враца. По-интересното е, че тя от преди много, много нови години, малкият 15-годишен Георги Милчев Годжи получи за нова година подарък календар за 1984 година с голи момичета. И годината му свърши за около 5 минути. Георги, ти какво си мълчиш? Мързима. Какво ти кажа? Ти си на работа, бе! Знам. Как ще мързи? Ми, те знам. Надел съм си на Масраф и... Опа. Борис, я се прибери. Благодаря ти. Днеска беше много апетитен. Прибери се. Я излизай ти отпред. Ко? Излизай да пееш. Мързи, ма. Значи това... Кои от двете думи не разбираш? Мързи или ма? Добре, като излезе отпред, какво ще направя? Кажи. Георги, излизай да покажеш как се играе кючек. Не мога. Боли ма кръста. Чакай, бе, кога пъта заболя кръста и тебе? И боли ме кръста, какво направи? Бият ми инжекции всеки ден. Кога глъжиш? Прекалявам със секса. Кой ти ли? А-а. Прекаляваш със секса? Аз съм патологичен случай. Нали кобилки накъде един път на месец? Значи Георги ти се е схванала ръката нещо? Не, не ми се е схванала ръката. Прекаляваш със секса, най-вероятно ти се е схванала ръката. Не, не ми се е схванала ръката. Не ли? Ще мога ви покажа. Георги, ти нали направи една нова песен, в която ходиш едно младо момиче, цето прилича на дядо й? Не съм, да ти кажа, как не си? Да ти кажа, не съм и дядо. Що ходиш, се гледаш любовно с някакво дете, което му ти е... Аз кой се гледам, ти с кой се гледаш, ти у моето кадче няма да гледаш. Пенсионер, не пенсионер, ама ми видиш. Това не си нека... ми ще викаш, пенсионер, некоя... Некоя тетка на твоите години ходи, се гледайте влюбено с нея. Качва я по стола там и се гледайте влюбено. Нали ме разбираш? Де ходи с някакво дете там на 19 години и се гледат влюбено нещо? На колко години път ти познаеш на колко години? Еми нали я гледам на 19 години? Ти пиши, съм не имам или приятелка, имам. Казва се тя. Как се казва? Тя. Ти казваш? Не, тая друга. Казвала са тя. Така се казва, бе, верно ти казва? Тя се казва. Да. Добре, че не е той. Може да има приятелка той. Не. Не ли? Борисе, почвай да пееш, не сте до ти. Чакай сега. Час сега да се разбере. Бре, моля си фанеш някаква по-възрастна сега. Що ходиш такива малки момичета? Прилича тя дойде до нея. Георги, ти си остарял. Ти си възрастен, Георги. Чакай, аз те питам ли тънекси? Сина ти трябва скоро да прави дядо, да ли разбираш? Аз съм строк родител, ние сме се разбрали, моите гаджета не пипа. Ти е работа. Уважаеми зрители, с моите колеги от бенда прекарам страшно много време и научавам от тях много нови неща. Ето кой ни сподели моят приятел Евгений Йотов, по прякор, с уважение го наричаме така, дядото. Той ми каза, Слави, момче младо, обичам доматен сок. Той е неизчерпаем източник на витамини, минерали, соли и полезни за организма микроелементи в моята водка. От професор Илия Илиев разбрах, че добрия авджия може да убие двама ловци с един заек. А ето какво ми каза Цветелина Грахич. Няма по-добро събуждане от горещо кафе в леглото. Лисваш и бегаш. Айде, двамата, започвайте да пеете. Данчо, няма ли да обясни първо? Данчо не се е разсънял. Може ли едно малко питие да се така да...
Не, не, не. Йордане... Я една руска песен да мога да мърсам. Чакай, бе, я не се правите на води. За Чебурашка. Я не ми Чебурашка, я ми дъхни. А, не. Що? Е така, чекам, дъхни ми. Дъхни ми, бе. Белени домати с бивонско сиренце и бусилек. Я пейте, бе. Три, трябва, четири. Бачо, няма ли да разкаже за... Трябва да вземем дрегер. Пейте, бе. Шефе, трябва дрегер да вземем тук на работа. Преди. Има един с монетки, слагаш. Так. По него мога да се изчислява кой ще излиза на рекламите. Искам един специален поздрав как да отправим. Какво имитират? Имитират, аз като си проголвам гърло, добре, да. Да. И сега, специално... Я да видим... Ау, тичина! Я да видим специалния поздрав! Ето. Стискай, колега, стискай! Сладур! Браво! Браво! И свири нещо, ние ще фанем! Ще запееме! Давай! Бързо! Кво ти решиш? Сега ще ме изненада с нещо. Тая песен е на 20 години, не съм я пял от 15. Плудна. Чакай, бе, дай да свирим една песен, която свират и другите, бе. Само ти ще свириш, аз ще пея. Дай другите свират. Отзад ще заспим пак професора. В гримерната влиза Евгений и пита Борис, Боце, кво правиш? Той вика, те. Вика, ти кво правиш? Евгений му вика, те. Викам, кво правите? Вика, споделяме си. Професоре, здравей. Много ми е драго. Професоре, що си по джапанки, бе? Здравей, лято, бе. Абе, вие сте го дарили тук, кептен по домашно му, бе, в това шоу. От село и до това. Евгений, уважавам много професора, но ако е възможно да му направиш приятелска, другарска забележка, да ни идва по джапанки в шоуто. Ти другия път и някой кошер ще докараш. Това е, защото му става много топло и вегетативната нервна система се срива. И ти ли си по джапанки, бе? Ако трябва, за да сме еднакви, аз да дойда утре по джапанки. Така ще сме... Да не си посмял. Почваш да пееш. Евгений, брат секцията, ако е възможност, официални обувки. Как по джапанки ми вие сте го ударили на бащиния в това шоу? Аз мога ли да дойда планцов, че ми стягат дънките утре вече? Продължаваме на тази кал строго бързо. Имат футболен комодет, взе на футболен манч, има майник, готови оркестър, готови, четири палки, един, раз, два, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, one, two, three. С Ванчо подготвихме една песен във ваша чест. Да. Може ли да ви поздравим с нея? Искам да изпълните песента. Само ложки. Искам да кажа откъде произлиза това наше желание, откъде произхожда. Просто като се стопли времето и ние почнем да си спомняме за турнета. Отдавна не сме ходили. А за турнета да си спомняме за едни красиви вечери, тъй наречения тимбилдинг, в който ни събирате всяка вечер. И сега, този ред на виси направихме едно парче, с което искаме да ви провокираме към една такава вечер, специално за вас. Уважаеми, казва се Папе Слави Шампиона с подзаглавие Гъмзомания 2. Три. Гъмзомания за избрания! Гъмзомания! Тази вечер на земята Папе Слави е звездата. Ей го, ей го, най-опред с**и черен етикет. Уважаеми зрители, преглед на това, което става в шоуто извън ефир, ще продължи само след малко. А какво ще случи по време на тия реклами, това ще го научите до година. Така добре си. Като за след много време, слагал съм си хубава вратовръзка. Уважаеми зрители, с носталгия си спомням дните, в които дядо Коледа си беше дядо Мраз. И до днес казвам на всички си колеги, какъв е този дядо Коледа? Първо, той идва с 6 дена по-рано от дядо Мраз. И второ, дядо Мраз си се произнася по-готино от дядо Мраз. Хубаво, дядо Мраз.
какво, сега ще ви разкажа една история от тия времена. И така, дядо Мраз в средата на декември се готвил за новата година, която жена му, баба Мразка, застанала пред него, сложила ръцете на Ф и попитала: «Кога ще отидем с тебе на юг, бе? Ти нали ми обеща?» Дядо Мраз въздъхнал, извикал от джуджето фалшификатко и след 10 минути вече бил с билет в ръка. «Виж сега, имам много работа, аз не мога да дойда, но ето ти билет за Хавайите, отиваш си починеш на топло». Баба Мразка се качила на самолета и право в Хавайите. Там тя запознала с мускулест афроамериканец, който започва да ухажва и в края на края се случило това, което трябва да се случи. Когато двамата са блекли, баба Мразка видяла, че негърското му достоинство, афроамериканското му достоинство е огромно. Тя имала опитно око и веднага преценила, че е некъде къмто около некъде 3 см. Цяла седмица баба Мразка си изкарала супер с мускулистият и надарен афроамерикански партньор. Точно преди да отлети с самолета обратно, тя се обърнала към него. «Моето момче, толкова си изкарахме с теб, но така и не сетих да питам. Ти как се казваш?» «Ще ти кажа как се казвам», отвърнал той. «Но няма да се смееш. Казвам се Сняг, въпреки че съм черен като въглен». След като се прибрала при дядо Мраз, той е попитал как изкара. Тя му казала: «Добре, че не дойде. Всека нощ по 3 см снег и нищо повече». С тази история исках да ви кажа: мили дечица, време си лягате, дедо Коледа не съществува, защото дедо Мраз го е изял. Но докато сте си легнали, ще ви покажа още малко истории, които могат да гледат само вашите родители. Почвай да пееш. Другия велик дед паднали различни животи. Не сещаш? Там и вълка си казва: различни животи, един вълчика пан. И вълка разбутал всички. Дед казва: кой пи***на? Лъва разбутал и казва: аз. Вълка казва: супер. Жесток си. Браво. Браво. Той ви завари Соня за педофила. Един садист, един мазохист, един педофил, един зоофил, един некрофил са събрали. И си говорят. И съди си казва: сега да имаше една жена, щях да я съблеча, да я скъсам от секс и после да пак да я ч**ам и да я събличам и да я бия и да я ч**ам. Голям кеф. Зоофила казал: супер, ма нека да е котка. Една котка, взимаме, биеме, ч**ам. После я биеме, пак е ч**ам. После я биеме и ч**ам. Голям кеф. Педофила казал: нека да е котенце. Едно малко котенце, взимаме го, биеме го, го, после го биеме и го и го биеме и го и некрофила казва: прито и да го погребем. Погребваме го, след това го изравяме, биеме го, след това пак го погребваме, след това пак го изравяме, пак го биеме го. А мазохиста казал: мяу! Мога да разказвам вичове до други ден. Почвай! Да пееш! Аз сетих за едно котенце. Кое бе? Един си заспал пиян на един бар. И по бара ходи едно котенце и то останал. И пфра! Си го размаза и бармен. Що размаза? То, що кой така ду, ду, ду. Това вице е много тъп, между другото. Как сте вице за смеха? Кой се смеете? Смеят от уважение. Просто е тъп, пей. Не бе, аз не ги разказвам хубаво, не че е тъп вице. Я ти ако го разкажеш, стане живо чудо. Щок за двамата пенсионери, казах ли ти го? Един я казал: ма два по 80 години. Един я казал: абе, ти разбрали кои са... кои са... кои са... Чекувам се, не си. Кажи го, кажи го. Хора да не го знаят. Не стига, че ма прибиве. Ти разбрали, казал той, разбрали, разбрали кои са двете... разбрали кои са двете най-страшни болести на 21 век. Ма я казал: кои? Два пенсионери. Другия казал: как, кои бе? Спин и птичия грип. Он я казал: дремите на ни нит летим. Бойко Борисов отишъл на уролог и казал: не съм пикал от 2 години. И уролога казал: защо бе? Той каза: бе, тък му го извада, някой дойде и ми го лапва веднага. Малкият се превръща... прибира от детска градина и вика: тате, тате, в детската градина ми вика, че съм много невъзпитан. Б**й майката на тия п**аси. Вълка го затворили в затвора и той се заканял, че като излезе, ще изнасили всяко живо същество в гората, което види. Толкова докипяло и му се доискало да прави секс.
и излязал и първото живо същество, на което налетял, бил таралезе. Таралежа веднага се сгънал на топка и вълка взел да го върти цяла топка и казал, бе, ти нямаш ли някаква дупка? Таралежа казал да. Откъде каза да? Паднал вълка. В дупката вълчика паднал вълка и зайка внимателно се приближава. Стигнал до ръба на дупка. Е, мама ти мръсна, долен п***л, колко си ми късал нервите ти. Да пукнеш бълг задръстен, майка ти мръсна. Да представим се, са подхлъзнал и паднал при него. Штърво се казва, дойдох да ти се извина. Уважаеми зрители, това беше всичко за първия работен ден на новата година. Бъдете с нас и утре, когато наживо, точно в 22.30 ще започне финалът на Разсмей Слави, в който ще видим кой ще стане горд новогодишен собственик на чисто нов пикап и чисто ново агне. Довиждане!